Кой разпореди това безобразие? Кой разпореди това безобразие? Кой разпореди това безобразие? Кой разпореди това безобразие? Сега не ви чух. Сега искам да ви споделя нещо, което вчера стана импулсивно. Ще го направя и сега. Тъй като всички много добре знаем какво се случи онзи ден, не само в София, но в цяла България. И искам да ви кажа, че ние с моите колеги от поетите винаги сме били смея да твърдя, на страната на доброто, на светлината и най-вече на любовта. И силно вярваме и подкрепяме думите на светла му памет доцент Християн Даков. Които звучат така. България се събужда ужасно бавно. Търка очи, обръща се на другата страна и си вика: хайде да си подуспя малко. Но вече е ясно, че слънцето е изгряло и е високо и че ще се става.